Здравейте всички, аз казвам Бор. Окей. Аз казвам Бор. И това е... Кой това е? Това е... Фак. Това трябва да е амнезия... Не. Фак. Не амнезия. Да, да, точно. Амнезия. Това трябва да е амнезия. Machine for Pigs. Епизод 3. Мисля, че на епизод 3 бяхме приключили. Така че продължаваме и искам малко се оплача, че съм малко неадекватен, защото момента е почти 6 часа. Има малка вероятност да се буря нашите гора за 6 часа сутринта. Не гледайте лампите, окей. Тия лампи. Просто са лампи, окей. Смисъл, в момента не е ден. Тради лампите е толкова светло, защото са супер мощни. Та, 6 часа е, неадекватен съм, обаче съм... Фак. Неадекватен съм, но нали, просто имам мотивация да правя нещо и точно по това време. За съжаление е много късно, но пак ми е хрумно да го направя. Fuck my life. What I'm doing with my life. Just... Май няма да се спи, това е със сигурност, няма да се спи. Право е сега, всъщност с този епизод рендвам го отивам да явам и по-силно ще пускам стрим. Ще има какво ще се прави. Добре. Мисля, че на тука беше пътя. Да, на тука трябва да е пътя. Бебе. Тука мисля, че трябваше... Тука мисля, че трябваше да има някаква врата, която отворихме. Я да видим. Къде беше тази врата, бе? Ще трябва да я търся. Само не беше? Не, чаяте, аз тук май дойдох. Е, това май трябва да е тази врата, която отворихме. Окей, земетресение. Нищо ново. Не, това не знам дали беше земетресение или просто ли бях малко хай. Окей. Това с малко взема ключа, ако продължава по този начин да се траска всичко. Така. Къма някаква... Е, та врата ще ни заведе май до края, на където трябва да отиваме. Така че та врата запълняме и отиваме насам. Бинго! Добре, нещо така трябва да отида. Уоу! Не, пигито! Пиги! Къде си, пиги? Къмът ми, бро. Свиня такава, къде си е? Знаеш колко ме е страх, че си свиня, бе? Знаеш колко ме е страх, че си свиня? Най-ново ще ти заколя и ще ти изям. Значи това нещо, знаете какво правите, просто натискате паузата. Натискате тази пауза и четете, ако ви интересува изобщо. Защото предполагам, че има някаква история, която се крие на тези работи, които си поставили да ги четеме. БАЮМ! Как ме изплаши, бе? Защо сте толкова гани, бе? Окей. Така, това си го спомням, така че вземам го. И май трябва... да се върнем назад. Защото имаш една друга машинка, която трябваше да я подкараме. И мисля, че просто трябва да така се върнем назад. Окей. Това пръснце беше пред мен, ама и изчезна. Лежи! Окей. Виждам се. Штрек съм за всичко. Okay. Лопенцата. Окей, сплачихте ми. Къде аз, папа? Ама къде отихте? Чакайте аз. Аз къде че бягай, what? Hello? Момент. Нещо тук не е наред. Тук майка че се въртя в кръг. Да, тук съм бил. Еми добре, май надолу няма пътя, ама ние май от
там дойдохме, май, нещо толкова обучено, повтарям тази дума, май. Май, да, тук, о, боже, да, земетресението направо всичко се борило. Еми, аз, трябва май да скачам, йоло! Това ли беше, бе? Hold still, child! I'm gonna rinse it out now. There, it will be fine, you just need to lie down. Някой бе, аз ставам с детето. Нещо се чути му, нещо дезвам. Не бил с английски, окей, там се приказва, там аз нищо не разбирам. Някой бе, аз ставам с лапен стои, защо не трябва да си за селъра, защото деца са се пак и не знаят какво правят с тези години. Деве тия 0 набори, толкова се взе. Стига, че не е базикан се не се взе, но има много, които се взе по принцип. Съм сигурен, че вие в момента не сте тия, които... Тия, които в момента гледате, не сте един от тях. Но, има такива. Някакво да направим с тях. I told you he'd come. Какво бе? Как така ще ми... Абе... Е, деца само повтарят това. I told you he would come. He's coming. I told you. I knew it. I fucking knew it, bitch. За мен. За 69 км в час. За мен назад тре. Спъртаме. Точката. После натискаме това. После тук има още една ръчка. Май не бил с пенето, ей, опитвам се да кажа нещо. Така, сега че мога това го свъртя. И натискаме бутона. Не, по-скоро дъхваме ръчката отново. Е, ама, разбира се, вратата ще е затворена. Та врата ще е за... А, не, та врата не е. Та врата не е затворена. Дори не е отворена, аз просто цъкнах върху нея и се телепортирах по някакъв начин от другата страна. Да. Не се спи. Не, малко ми изобщо не ми се спи, не знам защо така съм, защото днеска през деня спах. И това изобщо не е добра офията. Това нещо изобщо не е здравословно, което правя. И не ви го препоръчвам да го правите. Ама вие някак да го направите, защото повечето от вас сте на даскало. Истина работа. Едно от двете. Или учите истина работа, така че... Окей. Не разбрах какво каза. Но съм тъп, сори. Да, оооо, фак, не дейте, гледайте, това е, много сте малки, няма. Какво? Шао не е тази музика, защо? Тук има лайф. Те намете, какво пуснете? Аре на Кенефа! Не, няма нищо, той Кенеф. Бърчо. Пауза, четете и така. Аз дори не ви дах шанс да натиснете пауза. Че тази затворена. Прасета, които са мъртви. Чая тази игра, тази Machine for Pigs. Аз искам прасета, които мърдат. Някакви вече законни, гледайте какво става. Това пък как са го за... Оле, това как са му забили задника... Ами надори ме. Фак. Дори няма си правя труда да ги нося, окей. Вече имаше едно ученце, което го носихме. И... Да, това ме, че... се беше глишнало малко и нямам намерение да... Да взем тия прасета, защото знам, че най-вероятно те се глишнат. Come on, Papa. Let's climb this one. I can see more pictures at the top. Okay.
Не питайте как знам тия работи, окей, няма да обяснявам това нещо, просто съм си го спомням и не го играя за първи път. Така че това са просто спомени и вместо да се... Сетя звуче, вместо да се... не да се правя, а просто директно действам и така. Взема ли това нещо, каквото и да е. Наричам го кутията, черната кутия. Я сам така. И това нещо трябва да го завъртим сега. Така. What? Стар! Фак! Ко правиш бе? Ей! Кой ти е казал да тичаш така бе? Еш къв бой ще едеш после. Ей! Паси агресивните си, не бе човек. Аз ми направих шега тук и те веднага агресираха. Е, де бе? Окей, това нещо го напомнихме. Чакай бе. Много викат. Чакат пинчера и агресират. А, това е жулер. Карги! Да, само за това бяхме да се адактираме това. Тролейче, я знам кое е, не знам как му викат. Да замога избутаме малко и да може да отворим тази вратичка. И да влезем в някакво гробище. Това е, папа. Това е, папа. Това е, папа. Това е, папа. Да, моя дърт. Това е, папа. О, мен? Окей. Гробище, разбира се, че ми казва гробище и после гледаш... Да... Найс! Окей, трябва да съм надолу. Така, минаха май около 12-13 минути, така че пичове... Куцо... Окей, нещо не имам, каквото бива... Каквото иде, пичове, надявам се да ви харесал епизода. Ако ви харесал... Шер... Да, чер, лайк, субскрайб и ще се видим до следващия път. Здравейте всички, аз казвам Борка. ФАК! Здравейте всички, аз казвам Борка и... ФАК! Здравейте всички, аз се казвам... Знаете ли какво, няма значение...